бе, фащане към... Чули, бе? Аз не знам какво чувам, но ти си се надъхал, бе. Ай. Нали пък, бе? Съм се надъхал, бе. Нали? Надъха се. Вайна! Казах ли да вземеш ти? Кое? Компютъра? Да. Ти не ми вярваш, трябва... Копеле, аз не съм го чувал, аз даже не знаех, че е сменил компресора, бе. Ема не, аз казах ли да вземеш Като му казах на Ивайло, Аз че... казах ли да вземеш компютъра? Да. Ти имам това, да. Аз съм надъхал, нали? Как е? Тя само фащи палиговите, да е. Да. Indian power! Дева лигата ти! Седи се. Удри! Или двете. Или трите. Ще ти казал малко маргарин пред Аз ви избърках. Ние пригрявай, защото да пуснеш нити 15. Имаме на трета буксува. Значи на трета, като почне от 6000, почти до прекъсвача буксува. 7-14, 14-85. Буксува? Ти не е ли чул, че аз се връщам Чуваме, буксува? аз му казах, Буксува. да. И не вижда пуснал си време над моето с нитро. Ими, Буксува се издия доста буксува. и на четвърта буксува. Четвърта още е забравен. 14 ще пусне. Пусни сигурно. Трябва да пусне. Има доста пауър в момента. Доста пауър, аз се отлично. Тя втора върти гуми, знаеш до къде? Тя всички върти гуми. Ние третата буксува. Трета не буксува. О, добре ти и това. То някакви програми измислен са. Няма. Колко горе, да колко правили да още хочеш, едно онлайн. О, добре, че. Трета как да е? Става. Трябва да се... Хорошо. Аре, последно. Добре, няма. Звяр ли е, ми кажи? Точно да пустува тъпче на едно място, бе да няма компресора, включи и само тъпче. Яко копе. Ето, той е голям въртяш. Това, бе. Тя на утро определено ще тръгва по-добре. Човек, аз на първа като пусна назад, само знаеш какво става? Понеже аз не мога да тръгна сега, тръгвам много малко. Само става. Животно такова. Тук къде има гео, че се чува толкова жаби. Малкото геоче тук. Ето то пак дага. Добрата стара ля. Да се на моя курник един житек. Може ли сте им те после? Да?
Да сложим сините чебардара и той сте дойде. О, тази свиня мръсна. Няма гасна тази. Нито му и да и бъде. Как ти се Не бе, ма. Директен ли трябва да пускат, да е звука. Той вика с болните, този компресор не е държал. Що, майка? По-добре. Колко? Не знам, не видях, аз не мога да Чакай. Аз как приключвай? Приключвам, ама много бързо фърля, човек. Не мога да изсипна. 14 степен, Е, по-добре. По-добре, да, по-добре. Но пак 161 км, бе, човек. да, аз го чувам. И се чуя да пусна ли гъта, викам, баба, майка. И стои конете. Да, викам, няма да... Втората ти 180. По-добре от преди. Не, аз не мога да усетя още, разбираш. Тя на втора толкова много откачвам. Иначе дърпан ти е колко наш, не е Да. по-различно. Дърпан ти. То няма сцепление, как хората се вземат. Абе, Добре, супер. Добре. Много добре. Ще даде доста по-добро.